Това е предаването Пътарински лайф. Намираме се в Бойковец, където днес е празник. Изпращат зимата и посрещат пролета. Атмосферата е приповдигната, защото тук всеки огън означава, че всеки един народ си има свое огнище и по този начин се събират на приказки и, разбира се, да начертаят плановете за пролета. Така ли е, кмете? Така е, просто да му се напълни на човек душата. Гледайте как хората си беседват, разрешават всякакви проблеми на огъня и въобще смях, музика, веселие. Духовата музика на Етрополе. Духовата музика на Етрополе винаги присъства. Ние това нещо го правим, може би, от... Аз доколко съм така си спомням, от 80 години и повече, може би. Като във филм на Костурица тук и като музика на Горан Брегович. Така ви усещам аз. Да ви кажа, истински балканци. Тук сме целунати от Господ и климата ни е особено много приятен. Най-голямата брезова гора на Балканския полуостров Саморасла е Бойковец. Човек от Правец, Тодор Живков. Познаваме го лично, не има. Познаваме. Викали ли сте го така тук на такъв празник? Не, на празника точно тук не е идвал, обаче тук като партизанин е преспивал в тия къщи. От среща, да, е там се го това. Ятаци има тук горе, една махала. Един от ятаците му викаше да си му върне котлето, дето му го е дал. Къде му е носил? Кажете някакви интересни истории, преживявания, защото вие тук бяхте целунати тогава. Целунати от Бога, обаче тогава нямаше ток. И тук имахме един бай Йото Зевзека, който отива при Живков да го моли за кола, като стана Техиесето, защото е председател на Техиесето. И между другото го зафаща за тока. Ама когато отива, те не го пускат при Живков. Казали, че другаря Живков си има приемен час. Кажете на другаря Живков, че когато идваше моя дом, приемен час нямаше. И че го дири Йото Цаков от Равна. Равна се казваше тогава селото. Живков с неговия чувство за хумор, да влезе, да влезе. Влиза той и ми разправя. Една соба дълга като калидор и там долу седи Тодор. Страната ма срещна и каза, ела ба Йота, кажи какво те носи насам. Каза, какво ма носи? Додох то да рече, ние сбравяме имота на ората, ама сега да дадеш един автомобил да ги возим. Той казал, ами аз не ги раздавам автомобилите. Станко Тодоров, а Станко Тодоров тогава е председател на Държавна планова комисия. И аз Станко Тодоров не познавам. Ако ще ми даваш бележка, давай ми. И накрая му поставя въпроса и друго. Вика, Тодоре, ти куча работи направи за Правец и язовир им направи, ма ние в Равна нямаме и ток. Еми, аз не правя нищо, байоте. Народната власт прави каквото прави. Народната власт, ма сакаш ли ти каже нещо? Е, кажи, защото Живков имаше чувство за хумор. Едно време един турчин и един оджа имал нива на Санар. Добре, ама турчин е умрел и оджата всяка година по една бръзда взима от неговата нива. Имал турчина син, като поодрасъл, викал на майка си, мамо, оджата взима от нашата нива. Тя ви казала, нищо, синко, Аллах ще го накаже. Така, ама Аллах го не наказва. И един петък, когато се качил оджата на викалото, оня разлееше шерекия и му подигне, бутне го те долу. Като се разчули, майка му рекла, синко, видя ли, Аллах наказа оджата. Аллах, Аллах, ама ако не бех му подигнал краката, така и ти, Тодоре, народната власт, ама ако не си ти. Дойде си байото и дойде и тока. След това дойде и камиона, всичко дойде. Как си трябва. Да, както си трябва. Народната власт. При Живко влезеше ли човек или при майка му там с такива искания, които не са някакви, за някакви екстри,
въпросът се решаваше? Еми, да ви кажа, живота е много спокоен в селото. Хората останаха малко. Едно време са били 1500 човека, сега са 50 човека с постоянен адрес. Но са много, старите хора са много добрички, разбрани, приятни, честни. С какво им помагате, защото те имат просто нужда от помощ и от внимание? Е, винаги ние се грижим за тях сега, които са, живеят малко по-настрани, защото ние сме на махали, нали ви казах, по на 2 км има къщи разстояние. И под наблюдение, наши хора минават, зимата особено, когато е... и се наложи нещо провизии, но иначе пътища, всичко се почиства редовно. Се намираме в село Бойковец, където тук изпращат зимата и посрещат пролета. Тук по принцип си е студено, но баба Мария не се плаши. Тук ли живееш, баба Мария? Кажи ни сега, какво те кара, от колко време живееш тук в Бойковец? От 60 години. От 60 години? Родена съм в Правец. А, така. От 60 години съм тук в Бойковец. Вратата се отваря на обратно. А, така. И това е твоята къща, а? Е, моята е, до сина ми е, ма е моя. Е, явиш тук, обор си имаш, дървца си имаш. Това ли са ти твоите другари тук? Това ми се, имам си и кучета, имам си овце. Браво. А то обор си го строила ти дядото, сигурно? Дедото некога преди много години. А, така. Е, ма това ли са, бе? Гледай какви са красиви. Има и кокошки, има и овце. Сега да затворим да не излезат. Тука, ял. Тука. Яла, бабо, ял. Те са уягнали? Е, две са уягнали. Има още една са уягни. Е, я виж тая една такво голямо виме има. Ти ли ги доиш, ти ли ги гледаш? Ето яде до сега. Браво. На 80 години, я да виж, виж как бозае онова другото агнето. Чевдаре, покажи агнето как бозае от майка си. Топа, тя пашавна. А тая, я... що си вързала кръка? О, ти иска, ама боде. А, верно ли бе? Не, верно. Тая с рогите. То е мъжко. А. И иска, ама боде, и съм го завързала да не мога. Да не. Браво, бе, как си ги... Как ама си... не воля да учи. Да. Кажи ни сега, я виж това малкия какво прави, как тича и играе, усеща? Усеща, че позаем лекце. Нали? Ти си ги доиш всичко ти. Е, като ги закарам на кошарата, кога я, кога някои други, ама вече ще се отказвам. Що бе? Ти не съм за така да се бутам из овцете вече. На 80 години си? И да. На 6 април ще ги направиш, нали? На 6 април ще направя 80. И Боже. Тук с животните няма проблеми, живееш си? Животни, ора май не остана, е по-малко животни. И дождат, его сега празник, па събираме там и на магазината, празваме. Ама много уреднехме. Кажи ми, какво си работила преди? Всичко съм работила. В смисъл, ходила си на работа, предполагам. И в текезето съм работила, и борове съм садила. И 22 години бех пощальон на селото. Браво! Всека къща, всеки месец носех пенсии. Ама то селото е големо. Тук сега сме тук. Ама... Значи с пари си работила? С пари съм си и относила, и отработила. Е, не те ли беше страх или едно време беше сигурно? Некога, ама не бе страх. Сега одим доли, ги взимам и па не е страх. Нали? А като вали веен за рама чантата и заминавам. По на 2-3 км съм отила. Всеки месец, всека къща, 22 години. Ти си ги гледаш, ти си ги доиш и ти си създава това удоволствие. Това ми създава, дава ми стимул да съм жива. Сам, че трябва им турна.
нали? Да, я... Тук горе сеното. Там е сеното, тук... Ама се качваш по тази стълба да им носиш сено. Качвам се. Да, това не мога да го повярвам. Не мога да го повярвам. Това не е нищо, я какво съм... По колко работа съм работила. Искаш да кажеш, че тук се качваш... Я сега вземи да видя как им носиш. Качва се тук, е. А, така. И съм приготвила чувалия, ева. А, така. Швала го тук, е. И им турен ти е щадо. Ама сеното си е зелено тук. Ето, нали сме го сушили, да е зелено. И къде им слагаш? Тук долу? Тук им слагам в това. Некога имаше и ясли, ама той имаше и по 15 овце. А сега са 7-8. И им слагаш тук на овцете и те си ядат. Сложа и тия си яда. През целия ден? И като се свърши, дозата сложа пак. Ама купуваш ли го това сено или ходиш да го събираш? Тука си косим ливадата и сина ми коси с косачката и я го събирам. Защото гледам, че това е билково сено. Еми да. Ти млякото така ще е по-хубаво. А, млекото ми то нема сега. Млекото е хубаво много. Ама ти гледай как си имаш места, дето им слагаш да ядат. Еми, я си знаят. Браво, браво. Тук са слага да ядат. Некога, кога работехме в тетезето, отчитаха, че овцете са се в преразход, но не може без сирен и без вълн. Е, не ста. Ма да. Ти ли си ги стрижеш овцете? Аз си ги стрижа. До сега всичко съм вършила япа, от тук нататък не знам. Ама виж, гледай, служи им храна и веднага дойдоха, много те обичат. О, вие ако не сте вие, я не мога им сложа. А? Така. Така са трупат на мене. Браво, браво. Малките агънца как тичат, тичат. Тичат. Сега тия знаят ли ще ги снимат, като гледат. А, тия малките. Мъжки ли са? Мъжки са малките и онова е мъжко. Сапето.